Днес ще направим една тренировка, силова тренировка, по променливия метод, но непрекъснат. Този метод се използва обикновено в бягането или в цикличните дейности, но днес ще се опитаме да го направим в силовата тренировка. Методът е еднократен с променлива интензивност. Но преди това малко разгряване. Направихме общо разгряване 2-3 минути. Сега ще направим директно в работната серия разгряване чрез 50% натоварване, след което връщаме на 30%, отиваме работно 70%, пак връщаме на 30%, на 70% и така до отказ. Трябва да си знаете предварителните силови възможности на макс, които са. При мен са 100 ливри. На машината за трицепс напрежението еднократно ми е 100 ливри. И още нещо. В ексцентричната фаза на малкото съпротивление, 20%, следвате скоростта на движение на ръкохватката, нулева. А то е бавно, поради малката тежест. Ето вижте. Движението е забавено. И затова в тази фаза следвате скоростта на това движение, без да му противодействате в ексцентричната фаза. Т.е. в ексцентричната фаза движението е по-бързо. Вследствие на това, че напрягате мускул в него. Обаче, в голямата тежест, 70%, движението вече ще е бързо. Вижте. Колко бързо се връща ръкохватка. Тогава противодействате на тежестта, т.е. движението е бавно. Противодействате. И така, в ексцентричната фаза на лекото движението е забързано и не напрягате мускула, за да циркулира кръвта, да работи мускулната помпа, а в тежкото противодействате на тежестта, за да не задействате мускулната помпа, т.е. изолирате от действие. И обмяната или енергията, която не може да се възстановява, да се възобновява в ексцентричната и в контратежната фаза. Мускулът е под непрекъснато напрежение. Тогава може да си позволите частични повторения вместо пълни. Който може да си контролира напрежението, а не го отпуска мускула в цялостната амплитуда, тогава може да прави цялостни повторения, но мускула е под напрежение. И така вие го напомпвате. И едно повторение. Второ, не мога да направя. Максималните възможности са ми 100 ливри. Това ми е 100%. Така, започваме тренировката. Нагласяме силозадаването на 50% с цел до разгряване и предработа. Серия. С 50%, т.е. на 50 ливри. Много е важно, когато работите на машина, основното артерия да съвпада с лакътната става, за да не се контузите. Позиционирате се, вземате стабилно положение, залепвате гърба, лишниците и работите чисто. На 50% правиме 10 повторения. Това са работещи или доразгряващи се. След като развършиме разгряването, отиваме на 70% интензивност. 70%. Предполага се, че ще направите 6-8 повторения. До отказ на 70%. Броиме. Работиме сравнително бавно. Повторение. Веднага слагаме на 30%. Фактически да става с минимално прекъсване или без прекъсване. На 30% правиме 10 повторения.
малко по-бързо да си изпълнявате малката тежест. Целта е да напомпаме. 10 повторения. Веднага връщаме на 70%. И продължаваме. Правиме осмица. Веднага връщаме на 30%. 30 libри, 30%. Правиме десетка. След десетата покачваме на 70% тежест и правим осмица. Връщаме на 30% и правиме десетка. Връщаме на 70% интензивност и правиме до отказ, осмица. Почти до отказ. Очень пълно. Връщаме на 30%. Продължаваме. Десетка. Връщаме на 70%. Пак. Правим пак до отказ, колкото направим. Опитам да направя пак осмица. Осмица. Връщаме пак на 30%. Продължаваме с десетката. Тук е важно да дишате ритмично. Средна дълбочина. След десетката, пак на 70% до отказ, опитваме с осмица. Осмица до отказ. Имаме на 30% пак. Продължаваме. Докато можем, опитваме пак на 70%. Опитваме пак осмица, ако може. Пак на 30. Аз това надолу. Десетка. Връщаме на 70% до отказ. Откъсът ми беше на шестицата. Връщаме пак на 30%. Правиме десетката. Сега няма да отида на 70%. Ще
ще отида на 60%, защото не можа да направя смисъл. Правиме до отказ. Ето и осмицата. Пак на 30. Продължаваме. Десетка. И така връщаме на 60, докато спаднем на 60 или седмица, след което пак се връщаме на 30% и вече ако не сме направили осмица, а 60 или седмица на 60%, връщаме на 50%. На 50% работиме до отказ и завършваме с 30% натоварване. Това е една непрекъсната тренировка по непрекъснатия метод с променлива интензивност. Както виждате, диапазоните на вариране интензивността са доста големи. От 70% до 30%. Промяна и след това, когато не може да си изпълни осмицата, на 70% се спада на 60%, на 50%, т.е. имаме разтоварващи серии. Но без почивка. По непрекъснатия метод. След като завършите повторенията, трицепса трябва да се напомпа. Трицепса. Как изглежда? Набухнал, напомпан. Така. Качественият контрол се осъществява от Росен Милодин. И той казва следното. Защо правиш частични повторения? И аз ви обяснявам. По принуда. Защото вследствие на травми, отпадане на ски, още като млад и като малък, имам повреди в лактите. Ето ви амплитудата на движение в лакътната става. На 50%. Повече от това не мога да свия, повече от това не мога да изправя. Затова повторенията са ми частични. Но, ако вие работите на голяма тежест, идеята е да не задействате мускулната помпа. Тоест, вие не отпускате. Контракцията на мускула съществува и в ексцентричната, и в контракцията. Без да отпускате мускула, това значи, че мускулната помпа няма да работи и идеята е да не циркулира кръв и да не се кръвоснабдява. Мускули да не доставяте кислород. Тоест създавате му анаеробен режим без кислородни условия. Изцеждате го напълно в локален план. Тогава може да си позволите частични повторения. Но не както аз демонстрирам частични по принуда, защото не мога да изпълня цялостно движение. Направихме опит да демонстрираме една силова тренировка за малка мускулна група, трицепсите, която е по-непрекъснатия метод. Тоест, един кратен метод означава, че от началото до края ние не прекъсваме натварването, но променим интензивността. Обикновено тренировките по еднократния метод с променлива интензивност се използват в цикличните дисциплини за развитие на скоростна издръжливост, силова издръжливост, но тук я използваме в силова тренировка за развитие на, ако говорим за качество, силова издръжливост или ако говорим за хипертрофия, саркоплазмена хипертрофия. Тоест идеята е да изчерпиме гликогена и да образуваме след това да го възстановим в свръхкапацитет, което дава напомпания вид на мускулите. На мен ми работи добре в моите 70 години, защото не отнема време. Отнема ми 10 минути една такава тренировка и като включим разделяването става около 15 минути, разпускане 2 минути, значи в рамките на 20 минути вие сте си свършили работата с една такава тренировка по еднократния метод с променлива интензивност. Идеята е каква? Освен, че изчерпваме гликогена, става въпрос за мускулния, не за чернотропен гликоген, за мускулния гликоген. И другата идея, че когато работиме с увлечените в тренировката мускулни влакна, бели, от тип А, които са гликолитични и се разгръща гликолитичния механизъм на енергообезпечаване, това, което се получава е, че при такава работа се натрупа лактат. Тоест влизаме в
аеробно или анаеробно аеробен режим, т.е. почва да преобладават анаеробните процеси, а с увеличаване на умората в селите, те взимат превес и тогава се образува лактат. Натрупването на лактат се елиминира в митохондриите, само че те са в червените мускулни влакна, т.е. при ниска интензивност трениране, ниска интензивност, участват червените мускулни влакна. Затова ние преминаваме от високо интензивна или средно интензивна 70% натварване, което ни дава възможност да направим по 7-8 повторения. Преминаваме на 30% натварване, с което увличаме в работа червените мускулни влакна, богати на митохондрии. В митохондриите се рециклира лактата. Той се превръща отново в глюкоза, която е източника на, той се използва за енергия или за адренозин трифосфат. Това частично рециклиране на лактата ни дава възможност да се върнем пак на високата интензивност или средната 70% и да направим натварвания до отказ. 7-8 повторения до отказ. След което сме принудени да се върнем към червените мускули влакна, в които митохондриите да елиминират част от лактата и да го рециклират в глюкоза. Тоест, активираме активно участват митохондриите. При това положение имаме частично възстановяване, отново връщаме на 70% интензивност, пак си правим отказ и така ние променяме интензивността от 70 на 30 и обратно процент. Естествено, че с сериите на някои може да им омръзне да правят много серии, но това е еднократния метод. Виждаме, че на пета, при мене се получи на пета серия, вече не мога да изпълня 7 или 8 повторения на 70% интензивност и затова отидох на 7 повторения. Което значи, че понижаваме интензивността в високия диапазон, но не прекъсваме натварване. Пак ще отиваме на 30, връщаме си на 60%, 30-50% може да отидем, с което вече на 50% се предполага, че малко се активира белите мускули влакна от тип гликолитичните тип А и с това прекратяваме тренировката. Колкото сте по-силово издържливи, толкова повече серии ще направите. За моите 70 години аз направих 7 серии и знам, че след 8 серия ефектът е много малък. Затова боравите основно с интензивности, на второ място обем на натварването и на трета е плътността. А тук не говорим за плътност, защото нямаме почивка. Практически ние нямаме почивка. Това става много лесно на Nautilus машини серия А, защото само с едно завъртане на силозадаващия механизъм ние можем да променяме интензивността. Де факто това става за секунда. И още нещо за интегралния ефект от такава тренировка. При тежкото трениране, понеже е ограничен достъпа на кислорода, митохондриите в белите мускули влакна, това са сравнително по-малко тези в червените, присъстващи в червените, самото тежко натварване и ограничен достъп на кислород ги активира до краен предел, т.е. увеличава активността на митохондриите да усвояват колкото и малко да е кислород присъстват при работата. Тогава повредените митохондрии, които поемат кислород, но не генерират енергия, се унищожават от здравите митохондрии, т.е. от цялата митохондриална мрежа, понеже митохондриите работят в митохондриална мрежа. Така от една страна изчистваме генно увредените митохондрии, а от друга страна увеличаваме активността на наличните в белите мускули влакна. Когато отидем на нискоинтензивното натварване, тогава се увличат в работа червените мускули влакна, богати на митохондрии, и тогава разгръщаме възможностите да се увеличи техния обем. На първо място и техния брой на второ място. Тоест вече митохондрията, дори ако е свита, тя придобива по-обемен вид и от кръгъл става към елипсовиден вид на митохондрията. Тогава повърхността и нараства и достъпа на кислород, самия кислород по-лесно преминава през мембраните на митохондрии и се усвоява много по-лесно.
Значи, ние имаме с тежко леко двустранен ефект, увеличаване на активността и на второ място увеличаване на обема и количеството митохондрии. Като в тежката серия става изчистването, прочистването на генно увредените митохондрии. Така че тази тренировка е и тренировка за митохондриалното здраве. Методът тежко, леко, непрекъснато трениране по JK Fit Motion системата на практика активира всички енергообезпечаващи механизми. От креатин фосфатния в началото на тренировката, през гликолитичния, който преобладава в тренировката, до аеробния механизъм, понеже тя надхвърля далеч 3-4 минута продължителност. И след като имаме гликолитичен механизъм на енергообезпечаване и работа на бели мускулни влакна, силова работа, се образува лактат. Той се рециклира през черния дроб където се получава пируват и отново глюкоза, която да се използва от мускулите. Това е тъй познатия цикъл на Кори. И втори вероятен начин е директно митохондриите да рециклират лактата. Това е напълно възможно, защото те са над 200 вида и имат много голямо многообразие от функции, които изпълняват, така че е възможно да имат и тази функция да рециклират директно лактата. Това обаче става в леката серия през митохондриите на червените мускулни влакна. Тоест, това е един от механизмите, който ни позволява да изпълняваме толкова продължително тежката серия. 4-5, някои ще изпълнят 7-8 серии на тежко по този начин, като рециклират лактата до нова енергия. Глюкоза, използвана за производство на АТФ. Това касае енергетиката, която е изключително важна за здравето. Да се чувстваме витални и здрави, трябва точно това. Да се получи митохондриите, да са едни наистина енергийни централи, което става с една такава комбинирана тренировка, действащо многопосочно, но в интегритет и хармония на всичките тези процеси. На здраве, за здравето на митохондрите.